Чек. Защо имаш ръкавица? Само щит. Не само един удар, бе. Здравейте хора, аз съм Криси. Аз съм Криси. С мен е Павел и днес снимаме на Clash of Clans. И се борим за 450 джема. И някои от пушките вече, то не е някои, а повечето са за 6 левел. Това ще го апгрейднах за 7. Тук някои от глупостите. Верно, вече трябваше да ги апгрейднах. Най-нищо. Майко мила Павле, изкара ме къва. What? Join. Виж. Join. Виж. Апс. Той е по-силен. Хора! Искам да... Моля ви, елате. Да си ще игра. О! Атак фара! Аз атакнах. Кристиано е на автомата мръсно! Това беше моя номер! Говори за Ховрайдер номер, не знае точно. Кристиано провали 3 звезди от мене! От другия профил! Така че му правя настроението. Привет! Може някой ми да ме изхвърля. Аз атаквам флора. Добре, изчакай. Не искам го видя, бе. Не. Пускай арчанките, бе, глупни си. 14 и 13 номер в Флора. Не бига. И само гиганти. Изчакай малко там. Не, бе, само гледам. Ето ме пазата атакувам, виж. Дай аз да направя една атака. Само искам да ви покажа. Абе, гледам го! Wizard Tower, motherfucker. Гледам го в нас! Колко пъти? Дай, чакай, Какво правиш? искам да атакна, моля те. Влиза ли поредно нещо в танкия си? Но... Те няма смисъл, те са... И аз искам да гледам. Добре. Да гледам. Како той идиот, който ти показва да атакаш. Ама ти си пуснал клип! Да. Ето ще трябва да атакам. Не, бе! 11-тия! Що? Защото 11-тия ми показва. Или... Ама... Човек, тук като ги пусне на гигантите, те отиват на майната си заради тия страни глупости. Дай аз атакам. Добре. Я ми моля, Роберто.
Спреми! Хора, всичко става на живо. Намаля водите. Да. Пускай гигантите тук отгоре, виж. Не. Ти не знаеш, че това може да тръгнат на другата страна. Много супер. Хора, Още ли си там? ничего, тук да бих там. Какво така да бъде? Така, и така нещата. Няма капани на малите медведици. Човек, колко си тъпен! Какво е? Разделите ли се медведици? Още не слушай. Не, да не се. Се озели, се озели. Ще добре бихме го неща. Колко добре неща? Минута. Come on! Добре, тихо съм. Хора, искат хората да гледат тихо спокойно. И път. Там народа на Единствено хора, само аз не си направих атака. Сега ще направя една атака. Само заради вие. Аре бе, Лайно. най-топлия идиот на света. Ти. Не да говорим на този идиот. Нека папасна. А то прави цигански работи. Циганските, аз го знам. Ама го е взел на две. Ама той има меджика ли? Хора, добри хора. Папа, донейтвай. Чули? Донейтвай. Да, дракон, Нещо друго! аз съм я. Майка ти бащата. Хора, ми значи ще атакваме без гонитна пуска на павка. Ама хора, той има много яко кръсто за преебаване, обаче съм късен бомба. То бе, човек! Ей, Павка! Сексобомбо, гледай! Става на живо атака, гледай бе! Гледай си от твоя телефон. Къде бе? Аре, о, пума! Пума! Watch life! О, хора! Мамка ми. О, май гад! Дракон, motherfucker. Нали, той ги оби. Бандерен, къде да си ходи? Хора, аз мисля, че няма да ми повече детската. Не би хилърката, бе! Мамска ти мръсна. Има ли поне една, която става? Хора, после се изпъкваме.
кръста. Стана е бай половина. Супер тежко. 4,5. Какво? 4,5. Бати си дахме и събрахме. Някаква така. Тия така, тя не е. Как положението направим? Един манжетник съм намалка. Не, въобще не делах. Аз не Кой съм идея обе? къде ли? Чакай. Той атак на първия и втория ги е взел на две, ти казва, бе. Ма никой освен мене не ги разбира. Ми човек, аз науча руски. Но ти учиш. Не остана от един билдинг. Не го взема 100%. Всички ме гледат, о май гад. Баце! No, choking baby. Ай, keep on floating. Не, направо ги смая. Той сега пумата, кой атакна? Първи, втория. Са Так. първия атака. Ора, съжалявам, че няма да е на живо, но... Не, бе, пузе май... Ето тук също ще стане много. Нали? Важното, че той е спял на 3. Той знае как се караме човека играта. Аз не знам, направо ги пускам и взимам до 50%. Аре, мъкни за малко. Взимам до 50% с един дракон, после той умира. Много съм зле. Дракон. Като ми донейтват, бе. Аз само дракон пускам и взимам до 50%, после зависи се прави, да. И му биха Барберен Кинга на този идиот Кубан. Ама те не бият по въздушни, той че... Ай, темпочето. Да пукаш! Пумата е истински. Той е сам What практически. the fuck? Павле, слушай. Пумата е истински сериозен играч. Какво бе? Гледам филма, който си го пуснал. Това не съм го пуснал, за да се пуснем с него. Аз само видях 12. Пак ти казвам, приятел. Лидер, аз не давам. Ти да сте всички искали лидерството. Но и но. Не и не. Аз написах, че който иска лидерството... Това е изчезна през 100 години. Аз съм потвърдил почти 100 играча. Аз па 400 героя. И хора, искам само нещо да ти кажа. Е това, видите ли? Е това лепно. Откакто лесна музета сте купи. Павле, помниш ли го това план? Да. Откакто лесна музека сте купи.
Майка ти стара деба, кучката ти деба, мама ти деба, мама ти деба. Саш деба майка да пукнеш бе. Fuck your dick! Fuck your asshole, you bitch! Хора, то Орелчо! човек си лесна, живота не му върви и сигурно няма да му провърви. Нали пак? 7 атаки, 20 звъзди. Моля те, има за коинс. Хок Рейдър 0. Ето 3 звезди. Тук файкваме. Тук се опитаме, ето първо. Още 3 звезди. Значи човек ти гарантирам поне още 9 звезди. Fuck you! Да мреш, копеле! Един ти умря, копеле! Да пукнеш да ме, копеле! Ратуш. Какво е това? Речиш, кое ми е на 8 левел? Майка ти да пукне! Кое ми е на 8 трябва да вгресна, айде? На 4. Не е пушка. Чакай. Толкова, о май гад. Ето ги 450 джема. Джема, майтако. Не бе. Аз още не съм направил, ще да кажа свирката. Аз още не съм направил героите, пък ти искаш. Империя плюс да... Не стана, картата не влезна. Хора, това ще го купувам. Аре, ма Пейко, какво ме задръсти тук? Не ми даже така на пане. Ма не от тук. Добре, кола. Искаме това. Хора, вижте. Моя клан. По другия ми профил измеряте. Където го дах на ние хора. Те лепнаха. Лепнаха от клана. Сега ще ги смачкам от бойни. Ще ги смачкам до кост. Ето хол ще да кажа. Тока хора е пълен провал. Вижте. Лидера е толкова 6. Най-доброто толкова 6. Лидера се прави толкова 7 да павка. Ето се прави лидер толкова 7. Че той е най-голямия букук. Това е болен нож. Таун Хол 6 още не е минал Кристал Лигата. Аз по Кристал Лигата. Таун Хол 6 още не е минал Бронз Лигата 3. Чули? Бронз Лигата 3. Тук трябва само си видя този профил. Съм го дал на едни други бацата, които бацкат.
Виж, пашки. Тия дракони не са ли са били от 10 века, бе? Мис, motherfucker. Чакай, ще ти това ме лъжиш, мините трябва да са на 11. Има 12. На 11, бе. То може да си ги вгоредно. Абе, това съм аз, бе, глупак. От другия профил. Може да не си ги вгоредно. А, да. Аз мисля, че съм ги апгрейднал. 2000 еликсир. Аз имам 10 000 еликсир, човек. То профил имам 10 000 еликсир. Гледай го, човек, то Доминик лесна и дойде в този тъп план, виж. Помниш ли го, Доминик? Бак ключия, човек. Бак ключия. Оръжията ми срат на 7, така добре ли? Макса им трябва да е 8, напавай. Кака? Добре. Добре ли ще е за сега да следят оръжията на 7? А Макса трябва да е 8. Добре. Добре все пак, нали? Човек, виж какво правя? Мали, 20 дни, един час и дни. Не 20 дни, бе, 23 Не, часа. бе, аз говоря за тука. Ти и баща си. Хора, аз така си чакам героите. Използвай джам, а ти нямаш диаманти. Джемове се казват. Джу-мо-зия. Диаманти на български. Да. Чак, знаеш колко съм тъп. Щях да казвай го само на руски. Кой? Ти имах преди само да го кажеш на руски. Без на български. Знаеш за какво събирам в момента? Ето след това. Но просто дойдоха и ми взеха 200 елексири и станах на 500. Виж за кое? Купувам гохория и почвам. Те се доказа като атак на тези двамата. Мамка му. Аз искам. Какви комици, приятели, бе? Не ли? Не са минути. Не, случайно повече. Еми точно. Виж, ще го бия то, нали? Само на сигурно. Виж. Виж това. Първи левел. Бати са, бабчите. Глей го, моля ти се, глей го. Значи, 4 лева пушка. 6. 5. 4. На мене са ми по-силни пушките, всичките са ми на 6. Ти човек си по-силен от него. Е, това ще го бия ли? Виж.
Ема, така се решава. Так на шестия. Това го виж. Прекрасно. Аз ти гарантирам, че няма да е такова. Аз ти гарантирам, че те нямат никакъв шанс да разпренасят. Ти, какво мислиш? Какво сакаш? Ясно сме. Защото са много сексуални, за да сакат. Някакъв join the game. Майка ти и баща ти са заедно. Няма го пушавам на йода. Чек. Виж. Как се каже? На български. Шампионската лига. Да, шампионската лига. Знаеш какво? Бях там гол 7, където се развива и в шампионската лига. И ви поканих даже в плана ни. Много съм лут, нали? Аз първо мисля за такна за... Щях да кажа за путки. Аз първо мисля за... Щях да кажа за свирки. Бати, ти не можеш да излежиш. Сега първо ще атакна не в флара, а за купи. Моля, оближете си гнусната путка. Чули го? Моля, оближете си путката за комиците и тази вечер. Не го е казал. Ако набара нещо по настройките, ще почне да ближи тук на земя. Ето! Да си благодарам, бе! Слизам чело в краката. Чули, бе! Джубто е същото. Глей го. Еба ти славака. За 6 си... Виж. Моите са за трети, моите са за трети, моите са за трети, моите са за втори, моите са за втори, моите са за втори, моите са за трети, моите е за втори. Ама ти имаше там. Да. Ето, виж. Виж сега. Човек. Не обижай. Хора, спра видеото. Докато не ми се направи армията. Защото те пак стана 20 минути. Тъй че бади после. Бай. Върнахме се. Остават само 2 гиганта. Surprise shake. Първо ще може да пусна трепни. Какво? Трепни. Кой ти рекли, бе? Трепни. Какво ти рекли, бе? Трепни. Кой ти рекли? Една му песен.
някой Джони. Павка, ти слушаш ли чалга? Не. О май гад. Хора, за малко ще такова махна, пусна нещо. Може ли да пусна трепни? Може ли да пусна трепни? Защото ме кефи. Тураме един пал. Я го намали малко телевизор. Ако искаш да. Ако някой чалга изключва. Не. Та на сел най-любимата песен. Целият народ се е побъркал по трепни. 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 Воу. Трепни. Трепни. Ма само трепни. Мързи мен е. Толкова не успя ме вземе. Пума не успя да ме вземе. Ама с какво да атакна? С новата армия, където се е направил. Не да видя? Мързи мен е. Виж кой дойде? О, ти ли пръдна? Не. Чук, виж го. Знаеш колко е силен? Сам не го повишавай до глава, че...
Мързи мене. Аре бе, няма някаква тъпа игра. Човек, той само влиза и излиза от клановете. Кой? Това, който ти показва, къде е джойна в клана ми. Пак лесно. Той пак след малко се джойна. Това трепни. Тя е много яка песничка за мене. Кефи ли те? И пуснал ли си клипа? Да. Трепни. Майка ти пукнеш, дано да пукнеш, мама ти стара! Майка. Мама, деба, кучка. Трепни, само трепни. Спокойно. Роджена. Мързи мене. Ало. Добре бе, мама ти стара! Как искам? Мене. Моля ти се. Майка ти! Майко, пазало нещо е. Закъсал. Трепни, ма само трепни. Човек! Виж! Виж ме, бързо! Атак, не. Не, Барберен Кинга го събуди! Аз рискувам за секса. Surprise, motherfucker! Не бе! Барберен Кинга ще ги убие! Барберен Кинга беше умрял вече. Умря ли бе? Да. От как? Аз го утъпах. Гигант. Кристиан! Направо! Кристиан бие! Кристиан не победи! Никой не бие Кристиан! Алелуя! Съм! Загуби! Алелуя! Мали, убих ти хорката. Тата ти се мързи мене! Айде, черния елексир! Surprise shape! Surprise Мързи shape, мене! motherfucker! Уху! Кристиан се завърна на арената! Кристиан! Oh! Oh my goodness! Кристиан върна на арената, видя ли бе? Oh yeah, bitches! Никой не бие Кристиан, ясно ли тебе? Том Хол 8, отмъсти за какво? За нищо. Няма да успееш да отмъсти. Няма да... Не си тъха и...
Точно си забравя нещата за тъпа 6. Някой, да. Да, ма... Чинате! Да покриш! Такива хора искам. Такива хора. Такива бац. Оболи! 50 секунди. Surprise shape! Ми тука хогове, путки, лежания. Surprise shape, бабеш. motherfucker! Surprise, motherfucker! Всички, утре покажали го в цели всички. Оле, о, Money 3 City, motherfucker, gentleman. Може би трябва да го вземеш да те извезди. Давайте. Я вижда ли в другата си нога? Няма, аз го гледах. Стрепни, ма само кучки. Абе, 100% му взех. Виж. Surprise shape! Виж. Не. Павка, мой пич. Павле, гледай на арената, бе. Тук на арената само правим Кристиан. На арената! Кристиан се връща! What the Surprise hell? shape! Surprise shape, motherfucker! Виж. Oh! Басияката, my friend! Хора! Това е якото видео на света! Барбериан Кинга почва да зарежда! Почваме! Oh yeah, Ще имаме bitches! миньони! Човек, утре Хайдън Теслата! Утре, на бас! По това време, че вече Хайдън Теслата е готова! Bitches! Хора, пак ще повторя! Трепни! Направи го само заради трепни! И трепни! Това чуят нас, какво е било? Хубаве! За макс левел! Oh my goodness! Yes! Гледай само, гледай тук, Какво гледай. искаш, макуче? Човек, гледай! Виж само. След Хайдън Теслата, бърз, Барбериан, майка ти и баща ти живеят заедно, нали ли знаеш? Майка ви, не мога да ви убия! Хора, ще ускоря. Surprise shape! Хора, извинете за малко. Бавка. Един късмет се върна. Surprise shape, motherfucker! Как искам сега да те килна и да ти взема таблета? Аз поне съм по-силен от тебе. Да, На бе. профила. А? На баща ми на профила. Ето така вече. Бях водонете. Surprise shape! За колело? Хора. Човек, виж нещо. Видя ли 50 от 50? Баща ти къде ще дойде, бе? Спокойно, бе. Ще кикнеш някой свобод. Аре сега дойде баща ти да го накараме да джойне в клана. Моля. Та няма да дойде много скоро. Ма, човек, ние вече имаме Том Хол 10. Да, бе! Да? А, не, имаме 8. Имаме и 9 и 10 имаме. Да, е 10, направо. Да, наистина имаме. Аз като почнах нова игричка, мадафак. Човек, виж го само.
Ще донейтва на баща ти дракони и всичко. Направо го каниме днеска. Каниме го. Каним го. Е така работи системата на Крищан. Surprise shape! Виж го с какво кралство е. О май гад. Кой? Преси се ето от нашия клан да ми се падне да го атакна. А кой го атакна? Пума го атакна. А той е за кой левел? Четвърти левел, wizard и motherfucker! Човек, вече клана ни е официално успешен, нали? Официално, официално. My goodness! А за него на кой левел само от тия? О, той има бомб тауър! О ма га! He has a bomb tower, motherfucker! Баща ти има ли го? Да, има го. Стоя му седе. Ти видя. What the fuck is that? Глей! Аз съм милионер, motherfucker. Каквата е крава, Яка. Хора, клана ни е вече официално. Не мога да го кажа. Е готово за закриване. Но сме втори левел. О, yeah. Сега то клан. Както го виждате. Добавяме знаме, че ги виеме тия два. Мадака. Човек са, виж ги. 12 човека. Човек, ние имаме на минутата донейт. Гледай, я виждаме сега. Мене. Той почна да си прави дракон. Кой? Нали писах дракон? Трябваше да пиша магове. Готово бе. Oh my goodness. Човек, знаеш какво направих вчера? Какво? Хакнах Clash of Clans. Знаеш ли за какво? За какво? За една стеничка. Ето за тая. И вчера я апгрейднах. Не, наистина. Видя ли го това? Вау. Бати бъга. The best bug from the ever. Нали така, хорица? Да. Да, Павка. Ти си само за лайкове. Ми да, за лайк съм. Секс, мадами, дай ги ти натам. Насам, аз пък натам. Хора. Той почва да поудява. Хора. Те какво? Човек, кога ми се направиха два барберена? О, виж стриптизьорки. Това не са стриптизьорки. А какво са? Адреналинки. Или стриптизьорки. Стриптизьорки са, бе. Те само ходят по баровете, така и се кесат на... И си правят порно просто. Да. За кого ги дават тия стриптизьорки? Гледай, циците и стърчат като лайно.
идиоти как се смеят. Е така се смеят. Ох, няма да слушам стриптизьорска музика. Е, това ще слушаме. Това какво е? Не е за стриптизьорки. Та на изве... ама. Surprise shape! Surprise shape, motherfucker! Гледай ги, тия си сам кецат горе. Аз мене то канал не искам да гледам мачки, където се кецат. Хора! Вече знаете ли какво? Официално съм решил да събирам за златните мекици. Знаеш кое са златните мекици? Е това. Е тия сенички са златните мекици. Ама само третни. Човек, аз каня хора. Виж, позволяваме да Гледай, каня мата, хора. тя пак са. Гледай я, гледай я, гледай я. Гледай! Та си върти путката пред лицето й. Бате, гледай, те са чисто голи. Да. Те почват да са чисто голи, де. Не, те така дойдоха. Гледай, те почват да се кецат. Гледай го. Те се кецат. Голите малко си имат. Да, те слушат. Бани. Ма те в момента те се баха, бе. Не са баха. Баха се тази завря. Да не казвам какво в какво. Щата пред хората не може. Да, защото май има малки деца. Защото май има малки деца, не искам да слушат за кецане и еба. Айде, строй са, кучко. Гледай са. Строй се! Той иска да проникне, па нещо не му върват свирките на майната. Трепни. Ма само е баня. Чули? Ма само е баня. Трепни. Ма само трепни. And the army of the night, by the have a rough night, I shall die. Tonight we shall, there is something in the sky. Родина. Get up a fight and Човек, go тук to си die, but пусна that гигантите always и remember минават the като event, световни. Many will die by my head. Тихо де! Oh, tonight is right, there is thunder in the sky. Не, алува бе. Мързи мене, алува бе. Oh my god, ти какво ми показва 7 пръзва, майка ти стара. Някакви, Стриптизорки, нали? някакъв скелет е така ми показва, е така. Bonus, motherfucker! Мързи мене, алува бе. Мързи мене, алува бе. Добре, мама му стара, стана вече четвърти. Да, 59 000 ще се отбирам, няма моята си. Аз тук едва милиона се отдържам бизнеса. Човек, виж какво бе атакнал. Павле, днеска съм в напрежение. Най-якия ден дойде, нали? Не най-яки. Да. Ама виж какво правим, Даро Барака. Тук правим, ще я кажа, всека си стриптизорка.
Да ти всеки обаче мързи мене! Ало, бай! Аз само... Хора! Хорица добрица, за нашата пица е бица. Пао се стресно от лесбийки. Май так ли я бе, бати? Я не е гей. Че я вече? Еми добре, искаш да даваме една дарение. Браво, дарих ти. Ти дари кръв. Не, дарих гиганти. И сега казва, че са дошли стръпцизорки. Бати, днеска ти е ден на стриптизьор. Не. Бате, а ти кога си купи Хайден Теслата, бе? Те, я правя. Ето, виж. Виж, бе. Една от една. Една от две, бе. Събрах 1 милион пачки. О, дай, бате! Аз събрах, от вчера събрах до днеска 900 и няколко, фанаха и ми взеха 500 и сега обрах ония букочар, обрах си тук сексистиците. Донетват гоблини. Човек, това искам много, виж. Виж го. Много е секси. О, bitches! Имам само 2000 елексир. Сега знаеш ли за какво официално събирам? Виж, спрях си мините. Спрях мините, стават за седми, за пуча някои неща. Абе, ту иска да му дават гиганти за първи левел. Ние имаме почти само за втори, пак той ги иска за първи, нали? Донете му за тете, бате, някой. Човек, това нещо пише. Дайте гиганти първи левел, Пума. Пумата му донетна за първи. Да. Да, ето, прочети. Давай гиганти първо уравние Пумия. Значи, давайте гиганти за първи левел Пума. Той казва не. А защо аз да дам? Защото ние сигурно не даваме ли? Сега ако почва е така да се кара, аз го киквам от клана. Кой е Пума ли? А? Пума? Не бе. Оня където почва да иска гиганти за първи. И че иска да се кара, че дава. Еми ти какво искаш? Отиваш и да почнеш да ближаш стриптизьорки ли? Мъкни с тези тъпи стриптизьорки. Това нещо хора оня ден се побъркат с стриптизьорки. Какво стриптиджи или? Какво правите, бе, да ви е бах майката? Тихо, бе. Хора, следващото... О май гад. Хора, следващото нещо, което се направим, знаете ли какво е? Какво? Е това. Трябва да го апдейтнем. Я бе, бе. Става за трети и ми дава едно яке магийка. Това. Трябва да го апдейтнем. Така. Защото искам тия да ги направя за четвърти, тия за четвърти. Покажи кои искаш. Защото така А, ти... да, вярвай, чакай. От тебе си е първи левел, но не искаш. Кик ли искаш, бе? Хора, малко вие не го разбирате, ама ще кажа бете си майката. Има нищо. Така. Какво ще да правим? Да. Напиши в описанието, че това не е за... Това е за над 20 години. Хора, защото искам да се апгрейд на барберена, фармя с него, арчерката фармя с него, то фармя, 100 сварим и 100 стия, ще ви оставим така за майната си. Това да го апдейтна. На мен електрическата ми е за тети. Ха! Голям прас, аз се
Аз почнах да използвам от 5 и щом старах 6 си купих това за втори. Вече нямаше смисъл. И викам, аре бе, какво да ме апгрейдвам? Ама сам вече имал смисъл. Еми да има! Човек, знаеш какво? Не съм спрял видеото. Бързо! Дръжи отдяло. Да не падне. Бъдъкай. Извинете, просто сме в нас, прибирам прането. Като спрям машината. Човек, знаеш какво? Параметрите да мамна му колко дейки се изсипаха. Клипа стана 1 час. Да, бе! Да. Тъпата колко ще се закачва. Пускаме само за нас. И вас. Да се порадвам, да ми помогна да бием осмицата. Затова ще пусна и. Прави се на 9. То, където го атакнах и го взех на 100. Осмица. Да. Майка! Трепни. Мас. Човек, той има само едно оръжие за 4. Само да даваше 2000 няколко електър. А не почти 1000. Да. Ще тако ли ще? Ето. За това говоря. Giant? What the fuck? Гледай колко много остават. Тук 3 бомби излетяха срещу хилърка за първи. Човек, през сутрин, като го покажем на класа, всички. И не забравяйте, хора, да дадете палци нагоре, не надолу. И да се абонирате! Гледайте това видео! Задължавам ви го да видите загуба на Tom Hall 9 срещу 7. На 100%. Абе, ще спаса майката от еба. Не бе, спасибо пише. Това нещо значи. Да го донейтнете. Да го спасите. Ало, пиш ли някъде? Хора, спираме. Хора, съжалявам за чакането, но видеото се презем. И извинявайте. Чакай, бе! Не бе, намаля малко. Остави така! Не, беш майката! Surprise shape, motherfucker. Човека просто замина на майната. Не бе, така. Просто като отишъл да иде. Не. Двечка. Едно. Хора, това беше за клипа. Абонирайте се, срушете лайк бутона и довиждане. Приятен ден!